Седмици отдихме като на леклото скала. И това е сега за интересно да слизаме с откатаване, не се спускаме, тя вика. Това път сега не съм го правила. Какво да си искате и да го видите, аз откатаните на долу скала. Това беше много интересно упражнение. Okay, but the Christmas of the family is